Здравейте, приятели! Ще ви покажа днес как да сменим термостата на колата. Ще се опитаме да диагностицираме защо не работи едната перка. Започнем видеото, искам да ви обясня бързо какво представлява термостата за тези, които не знаят. Термостата е много просто устройство, може да си го представите като една тапа, която чака двигателя да достигне оптимална температура и след като това се случи, термостата се отваря и пуска студен антифриз да циркулира около двигателя ви, за да може да му помага да поддържа тази оптимална температура. Когато се развали, има два варианта. Или постоянно да седи отворен, или да се затвори, което е по-лошия вариант от двата. Като е постоянно отворено, означава, че нищо не спира това, когато запалите колата си, студен антифриз веднага да започне да циркулира през двигателя и да го спира от това да достигне оптимална температура, както е в нашия случай. А съответно, ако стане постоянно затворен, двигателя ви ще започне да прегрява, тъй като няма какво да го охлажда. И това може би ще доведе до катастрофални проблеми за двигателя. Сега вече като всички знаем какво представлява термостата, да започваме с видеото. Сега направим един колста. Отдолу под колата, сега първата стъпка е да махнем тази кора, която няма да я коментираме нейното състояние. Малко е изчупена отдавна вече, обаче все още свърши работа. Няма да я сменяме скоро, но сега трябва да я махнем, за да може да стигнем до тръбите. И докато я махаме, то се забави толкова отново това видео. И то е защото събирането на шипка беше, мисля, че на 6 април, днеска е 1 май. И от тогава след 6 април поръчах термостата от един български сайт. Няма да показвам името, за да не им правя все пак лоша реклама. Термостата е оригинален на Nissan и пише, че ще ми го донесат от 2 до 9 работни дни. Както предполагате, минаха 20 работни дни и чак днеска дойде термостата, което просто отново беше едно поредно забавяне, както всеки път се случва в този канал. Но поне термостата е най-накрая тук. И сега ще го сменим. Единственият проблем беше, че нямаше как да карам колата, тъй като аз се дадох един-два пъти да я карам, но тя с този радиатор в момента абсолютно даже не можеше да дигне температура. Тя дигаше, но трябваше да се кара на постоянно 3000 оборота и след това веднага тая кора е хваната с шакули. Ние по принцип предим не с болчета, но тук сега имаме и опа. Кое да сложим? Даже тук има една свинска опашка, сега ще сложим щипка, после като я сгубяваме пак кората. Има щипка за там. Та също тези днука чаках да дойде термостата. Не ми работи, като станете пред колата, лявата перка. Пък се да замервам тока, за да видя дали е проблем с тока или просто мотор, че се е предал. И какво ще да стане, аз че нищо не разбирам ток, нищо. Но не мога да измеря дали върви ток до самата перка. Гледах сумати клипчета в YouTube как го правят. И въпреки това пак не ми се получи. Затова днес сега като махнем всичко, ще бъде доста по-лесно. По-скоро не да замеря тока, ами да видя дали стига ток до перката и ако стига, значи тогава моторчето се е развалило и ще трябва да го сменим него. Но да, това ще направим. Така, развихме всички болчета, остава само свинската опашка. Ще срежим. И кората е долу. Така. Ето го радиатора, разбира се. Тук по принцип е пробката за точене на антифриз. Аз лично няма да точа от нея. По принцип тези неща, ако се развали, после няма правене. По принцип си точа антифриз от маркуча, дърпам си скобата. Така направих предния път, така ще направя сега. За да може да не ябутам тази пробка и на маркуча някакво му стане. Така че сега ще източим антифриза. Докато ето тук са буксите за перките. Дали случайно има някакво прекъснато кабелче. По принцип предния път, като ги гледах, нямаше. Но със всеки случай ще погледнем отново. Махнахме кората, махнахме скобата на... Преместихме по-скоро скобата на маркуча. Снимаме конструкцията. Това е конструкцията. И предния път беше нещо подобно, даже сега изглежда още по-здраво сякаш от предния път. Сега леко дърпаме маркуча и се надяваме, така малко ще го преместя още, трябва да тръгне да тече в кофата. Виждате крайния резултат, даже си хапнах малко. Не се досетих, че предния път, понеже не беше развален термостата, от самия маркуч, разбира се, не я бяхме пали, пък и да я бяхте запалили за малко,
Тя няма да освободи и от маркуча заради термостата. А сега го освободи, понеже нали, няма термостат. Той там обаче е развален. Сега беше антифриза от двете страни. И като шурна навсякъде, ама... Вижте сега, ако не го направя аз, трябваше да го направите ви и вие да се окъпите. Така че сега, ако гледате видеото, ще знаете, че ако е развален термостата и сте палили колата, изчакайте. Изчакайте доста време, че да може да се отече антифриза в радиатора и да не ви окъпи навсякъде, но конструкцията ми държи. Позагубих малко антифриз, но имам да долея така или иначе друг. Няма проблем. Измихме кората. Абе, забавно е в канала, нали? Затова идвате да гледате, защото е забавно. Ох, сега ще се подсуша малко, ще изчакаме да се поизточи, макар че той доста се източи. И ще махнем перките да видим там как са нещата. Сега като се почистихме вече, и попочистихме малко сега. За перките, ето те се разделят, това отива за дясната и отива нагоре. Тази е за лявата, сега трябва да ги разкачим, за да ги махнем, разбира се. Много трудно за тия перки, да знаете, смисъл голяма макар с тях. Всеки един път. Добре, аз ще да изкарам сравнително бързо. Доста. Специализирах се вече. Това е натискате. Много силно трябва да хваняте и да натиснете. И съвсем леко ги местите наляво и надясно. Оп, ето. Така. След като приключихме за всички стъпки отдолу, следва да разчистим сега тук малко. Трябва да махнем този маркуч, приливника и двете кутии на въздушните филтри, за да може да се освободи, да се изадят перките и също да стигнем до термостата, който е тук в тясно. Приятели, махнахме и двете перки с големи мъки. Това нещо тук, да знаете, той е като скобичка. Натиска се вътре лекичко и тя излиза цялата скоба. Даже сега като добавихме тук перката, нали, буксата беше закрепена така да перката малко се щупя, ама това е много минимално, сега ще го залепя. Но извадихме перките, сега ще ги тестваме, т.е. ще ви покажа как искам да ги тествам, да видя дали е електрически проблем или просто това мотор, че вече не работи. По начина, който ще тестваме перката, ако нямате никакви диагностики да ги включите сами перките, има си начин, давате на контакт колата и когато я дадете на контакт, отваряте вратата и идвате тук, където е сензорчето за вратата и го натискате 10 пъти. 1, 2, 3, 4, броите го до 10 и като включите и изключите отново на контакт, колата бипва, избибитква и това ви показва, че теста е започнал. Ще тества чистачките, затова напръскайте стъклото си напръскайте с малко вода, за да може чистачките да не чистят на сухо стъклото и да го дращят. След това тества фаровете, след това цъкате релета, чувате релета как цъкат и започват перките, затова сега ще проверим по този начин дали перките ни работят. Диагностиката е успешна. Разбрахме, че тази перка е дясната. Лявата е за климатика, тя е шофьорската, дясната е... Ние не съм виждал да работи и за момент си мислех, че е развалено самото моторче на перката, но не е така. Сега размених, като бях отдолу, размених буксата, която е за лявата перка и знам, че със сигурност работи и идва ток към нея, с тази на дясната и съответно тръгна и дясната, което означава, че имаме електрически проблем явно с буксата, която върви отдолу към тази дясната перка, който трябва да разнищим. Не смятам, че са релета, понеже като пустим теста ги чувам как цъкат. Нищо чудно по пътя от горе до долу да се е прекъснал някой кабел, но поне знаем, че не е моторчето, така че електрическия проблем ще го търсим друг път. Сега ще смеем термостата. Бъдещия Кристук. С нощи вечерта попаднах на едно видео, може би имал апдейт за перката, така да попаднах на едно видео, който един маняк, малко труден му беше английски език да го говориш на руски предимно, но ми показа как мога да измеря дали идва контакт от
всъщност от самия компютър, който е тук вътре. Сега ще разгубим. Сега трябва да махнем като кора на акумулатора и това също, което е по-вътрешна кора, не знам как се казва. 3, 2, 1. Така, ето махнахме всичко. Ето тук това нещо е където се намират всъщност релетата за перката. Сега трябва внимателно да се маха ето така капачето. Това нещо също трябва да го сложим да не пречи. Това всъщност е контрол модула, или това са тук с бушоните и ето тези 3 лелета, големите черните, са 3 релета за перките. Под това, което успях да разбера, горното реле е за бавната скорост на перките, долното е за бързата скорост и това не можах да разбера. За какво предполагам, че е за климатика най-вероятно, но не съм сигурен. Ето го мултицета, мултиметъра, няма значение, както го знаете. Като махнем едно от реленцата, чикаме тези двете вътре и правим отново актив теста, който ви показах как да направите вчера и се надявам да видим какъв е проблема или поне да разберем малко повече. Ето махнахме релетата. Свързахме ги и сега ще измерим на мултицета дали има 12 волта, когато пуснем теста. И ето имаме 12 волта тук в тази букса, което значи, че това не е проблема. Какъв волтаж от компютъра, релетата цъкат, така че не е това проблема. Най-вероятно е ето това цялото нещо, тъй като ето това е другия метод. Това е за дясната страна, дясната перка, това е за лявата. Вкарвате тук и така преминавате. Ето и чувате. Перката дясната се включи. Това е за бавната скорост. Сега правим на лявата. Същото нещо. Хоп, лява перка няма. Така че най-вероятно проблема е в това нещо и ще видим какво ще правим за бъдеще, но за сега това е апдейта на перката. Ако има възможност, ако някой знае в коментарите, може ли да се свали и вътре тези да се оправят или не е възможно и трябва да се вземе ново, не ми е ясно. Ако някой е запознат с това нещо или имал този проблем, дали с Nissan или дали като цяло с която или е друга кола, моля ми пишете ми в коментарите, за да знам аз какво трябва да правя. Това е апдейта с перките. Ако някой знае как да ми помогне, моля да ми пише в коментарите. Аз ще потърся със сигурност някаква по-професионална помощ, за да знаем дали мога да оправя това нещо, преди да го смеям изцяло. Така оставям да продължи видеото с мъката ми и смяната на термостата преди няколко дни. Интересното за този термостат е, че това беше когато правихме ремонта преди 6 месеца на маслените магистрали и сменихме абсолютно всичко по предницата тук на колата, ролки, ремъци, обтегачи, вътре във веригата, водни помпи, всичко, освен единственото нещо, което не смених по предницата на колата, беше термостат. Даже му смених и гарнитурката на самия термостат, така че го махнахме, но не смених самия термостат, въпреки че беше около 50 лева и ето сега той се предаде и трябва да го сменя така или иначе. Сега само да видим, вече махнах скобичката и отгоре на маркуча, само трябва да видим да не текне още антифризата, окъпи и тук всичко, така че сега само ще видя нещо да... So when right go wrong, just say a little prayer, get your money, man, life goes on. I'm hopeful, yes I am hopeful for today. Take this music and use it, let it take you away. Ето го термостата, даже и гарнитурката видите на 6 месеца. Взел съм друга, за да не трябва за всеки случай, въпреки че тази на 6 месеца, знам ли един път като се смачка, да би да трябва да се сменя, затова взех нова. Но, виждате каква мъкра имам на лицето просто. Тук го клепахме, направо нямам думи, но най-накрая излезе термостата и сега ще сложим нова. Дой Cowboy от Уеста, последна музика, не знам дали чувате музиката, но има една музика, дето върви в момента. Та сега ще сложихме гарнитурката, за да не я размествате. Сложете болчетата, може само две примерно, понеже едното беше отвратително, беше чак най-отдолу. И сега ще го сложим термостата. Термостата е сложен, маркуча също, успяхме да го сложим. Сгубяваме всичко много обратно, лека по лека, малко по-бавно. Е сглобено, стана само кората отдолу, което го правя утре. И направо ми се разказа играта и това е всичко заради това, че раздах толкова много антифриз. Имам да налея, не е проблем. И вече следващия ден, отворим пака.
Колата вчера изгубихме цялата, абсолютно нищо не остана, освен кората отдолу да сложим. Сега е време да обеззадушим. За обеззадушаването ще ползваме универсално китче, което може да купите примерно от Амазон, мисля, че това там е вземано. И има различни приставки, сега ще ви покажа коя ви трябва за колата и ще сложим и ще започнем обезвъздушаване. В случая ще ползваме една от много приставки, тази е за колата, слагате го вътре, това е също като капача. И сега слагате това нещо. Завивате така си едно тъчно налягане. Слагате фунията отгоре. Ето по този начин. Това нещо по принцип се слага тук вътре. Ако не искате да влиза повече антифриз, но ние сега в случай нямаме никакъв в колата. Така че сега ще почнем да наливаме. Наляхме и спря да гълта колата. Сега тук отзад. Да, тези трябва да внимавате много с тях, защото много се късат. Ето, отбивате го, то е. Трябва да чуете даже едно изсъскване. Нищо чудно и колата да глътне още антифриз, да изкара въздуха. Беше много трудно да го снимам, за да не падне това нещо зад колата, но видяхте, то просто го доразвих, той изсъска. Даже като изсъска, колата глътне още малко антифриз. Сега вече трябва да я запалим и почва бавния процес. На тия коли някой път може да се обездушат за 5 минути, другия път може да се обездушат за 40 минути. Всеки казва, че е различно. Предния път, като го обездуших, става сравнително бързо. Надявам се и сега пак да стане, така че палим колата и следим в казанчето. Не трябва да гълта колата целия антифриз, трябва да сипвате постоянно и да го поддържате. Наблюдавайте го, вижда се и затова как сега палим и почваме. Виждате как бълбука антифриза в фунията, това означава, че въздуха излиза от системата. Почти вече ни излизат балончета, така че сме изкарали почти целия въздух, но ще продължим още малко да го правим за всеки случай. Сега остана само единствено да сгубим и да сложим кората отдолу, но няма да занимавам с това нещо. Приятели, това ще е от това видео, надявам се да ви е харесало. Разбрахте, когато е развален термостата, да ми правите като мен, когато особено сте запалили колата точно преди това, за да изместим. И има налягане в системата, шурва на всяка антифриза и го къпва целия, така че аз го направих, вие го видяхте, да знаете да го правите. Така как надявам се видеото да ви е харесало и ще се видим на следващото. Чао!